Рейши, гъбата на безсмъртието, сила от природата, мъдрост от древността. От дълбока древност традиционната китайска медицина черпи от пълнотата на природата, като използва всеки неин дар в подкрепа на човешкото здраве. В основата й лежи разбирането, че всичко създадено от природата, растения, минерали, гъби, живи организми, носи скрита мъдрост и роля в поддържането на живота и хармонията на земята. В това знание гъбата Рейши, наричана още гъбата на дълголетието и жизнеността, заема особено място. Известна с научното си име Ганодерма луцидо, тя се използва от хиляди години за възстановяване, сила и защита на организма. Днес, благодарение на корпорация Нова ера, индустрия за здраве, можем да се докоснем до тази древна мъдрост под формата на високо усвоими капсули с спори от рейши. Това е хармония между природата, науката и съвременното здраве. В спорите на гъбата рейши се съдържат над 400 биоактивни вещества. Това включва полизахариди, бета-глюкани, витамини, микроелементи като германий, цинк, мед, калци, както и редки съединения като ганодероли, терпеноиди, стероли, а също и белтъци, мазнини и въглехидрати. Тази богата формула прави рейши изключително мощен адаптоген, който поддържа баланса и жизнеността на всяка система в тялото. А чрез температурно-резонансен метод се премахва твърдата фитинова обвивка на спорите и така се постига над 90% усвояемост. И това е една от най-високите в света. Рейши е истинско злато за нашите клетки. Тя е имуномодулатор, онкопротектор и адаптоген и помага тялото да се чувства в баланс. Рейши действа като интелигентен съюзник на тялото. Не само балансира имунитета, но и регулира онези системи, които често страдат от хроничен стрес, възпаление или токсично натоварване. Това я прави незаменимо в съвременното ежедневие с ефекти, които се усещат отвътре навън. Ползите за здравето са многопосочни и с дълбоко въздействие. Имуномодулатор в полза на клетъчния имунитет е естествените защитни механизми. Потиска, неутрализира възпалителни процеси, хронични и остри. Има силно противотуморно действие. Подпомага организма при онкологични заболявания, химио и лъчетерапия. Предпазва от вируси като хепатит Б, херпес зостер, човешки папиломавирус. Възстановява дейността на централната и периферната нервна система, регулира невротрансмитерите, подобрява съня, намалява тревожността и хроничната умора. Подпомага при депресивни състояния, нарушения в концентрацията и стрес. Поддържа тонуса на сърдечния мускул. Подобрява еластичността и проходимостта на кръвоносните съдове. Регулира кръвното налягане, холестерола, хемоглобина и тромбоцитите. Подкрепя функциите на черния дроб и бъбреците. Стимулира клетъчната регенерация и правилното клетъчно деление. Регулира метаболизма и ендокринната секреция. Подходяща е при инсулинова резистентност и затлъстяване. Възстановява белите дробове и действа благотворно при алергии. Подпомага храносмилането и възстановява стомашно-чревната флора. Полезна при язва, дисбактериоза, рефлукс, холецистит, синдром на пропускливите черва. Защитава зрението и подпомага възстановяването при дегенеративни процеси. Влияе положително при болки в ставите, синдром на умората
и физическо изтощение. Рейши е универсален помощник. Тя не се насочва към една диагноза, а подкрепя тялото цялостно. Ако човек е преминал през тежко лечение, усеща се изтощен, търси хармония или просто иска профилактика, това е правилният избор. И най-прекрасното е, че действа меко, дълбочина и се съчетава с всички други терапии и добавки. За кого е подходяща гъбата рейши? Хора, преминаващи през възстановителен период след боледуване или операция. Лица, изложени на хроничен психически, емоционален и физически стрес. Забавя процесите на стареене. При репродуктивни затруднения и ниско либидо. При онкологични състояния като допълваща подкрепа. При затлъстявания. При артрит и фибромиалгия. За пушачи и хора с алкохолна или медикаментозна зависимост и както и всяка друга зависимост. И разбира се, за всеки, който желае качествена профилактика и дълголетие и да отдалечи болестите си от живота. Как да приемаме рейши? Начинът на прием е лесен и достъпен. Няма сложни режими. Приемът след храна осигурява оптимално усвояване, а благодарение на специалната технология организмът поема над 90% от биоактивните вещества. За най-добър ефект комбинирайте рейши с кордицепс, едно от силните дуосъчетания в традиционната китайска медицина, и благодарение на нова ера индустрия за здраве и двата продукта се предлагат вече в България. Гъбата рейши се свързва с син енергията. Тя носи мекота, покой, стабилност, вътрешна хармония, подхранва дълбоките слоеве на жизнеността, като възстановява, уравновесява и защитава. А кордицепс, нейният естествен партньор, е израз на ян енергията, активен, загряващ, пробуждащ. Той вдъхва сила, енергия и издръжливост на тялото. Когато ги комбинираме, се получава един изключителен природен баланс между инь и ян, между спокойствието и действието, между дълбоката грижа и жизнената динамика. Това дуо не просто възстановява, то синхронизира. Гъбата рейши не е просто добавка. Тя е покана за нова вътрешна подкрепа за здравето отвътре навън, за съзнателна грижа, за обич към тялото, за здрава основа в забързания свят. Всеки организъм е уникален и затова, ако имате въпроси, нужда от насока или желаете да се включите в програмата на Нова ера, се свържете с нас на сайта www.naturdar.eu или просто ни пишете. Благодарим ви за доверието и присъствието. Бъдете здрави, сияйни и свързани с мъдростта на природата.